Здравейте, приятели! Кортева Агри Сайенс с богата листа от семена царевица и слънчоглед, както и растителна защита в основните култури. Чуйте предложенията от семинарите в Руси и Варна. И още в предаването днес. Търговията с зърно онлайн с новата платформа Agrinizer ще ви спести време и разходи. Меди Плюс Р представи новия амалгерол. Репортаж от Велинград. Белхим Crop Protection. Иновацията Onyx е ефикасно решение в царевица. Фермери за партньорството си с ASEAN Montana. Благодарим ви, че сте с нас в следващия половин час. Corteva AgriScience стартира сезон 2019 с много богато портфолио в основните полски култури. Това стана ясно и от представянето на мегакомпанията на 7-та национална среща на Асоциацията на земеделските производители в България. Нови хербициди и познатия силен фунгицид Allegro в житни, хербициди в царевица и рапица, пакетни предложения на атрактивни цени, които ще улеснят земеделските производители в избора им на икономически най-изгодните решения в предстоящата пролетна кампания. Качеството е от голямо значение. Цената също. Затова нека чуем предложенията на Corteva AgriScience. Основният аспект, над който обърнахме внимание, това са продуктите ни в зърно-житните култури. Тази година стартираме с нов комбиниран хербицид. Corella Duo се очертава да бъде лидерски продукт на места, където се е необходимо да се прилагат продукти за комбинирано съплевляване в културата пшеница. Със сигурност можем да кажем, че ще го пусне на пазара и на една наистина страхотна цена. Освен на комбинирани продукти, разбира се, обърнахме внимание и на продуктите като Derby Super 1, един достатъчно добър и познат хербицид на пазара в България, контрол на широколистни плевели във всички зърно-житни култури. Какво можем да кажем повече? Един от най-използваните хербициди и това не е случайно. Да, със сигурност ще можем да го предложим на доста по-атрактивна цена и този сезон. Разбира се, обърнахме внимание върху новото решение като хербициди. Това е продукта Старане Голд. Всъщност това е единственият хербицид за контрол на широколистни плевели, който може да се използва в доста по-късна фаза спрямо развитието на зърно-житните култури. Тук говорим за регистрация и практическо използване до трето коляно в развитието на културата. Това е почти до фаза изкласяване, като категорично ще подчертая, че това е продуктът, с който имаме най-добър контрол върху поветицата и върху лепката. Два плевела, които в никакъв случай не са за подценяване. Земеделските производители знаят, това са обикновено плевели, които се появяват на по-късен етап, така че имаме едно наистина страхотно решение, чрез което можем да ги контролираме, гарантирайки отличната селективност върху културата. Продукти като Мустанг, един продукт, който те първо ще се възроди в България, даващ възможност за приложение както в житни култури, така и в културите царевица. Хербицидите Principal Plus, нашето основно решение за комбинирано заплевеляване, продукт, който ние предлагаме от няколко години на пазара в България, места, на които, очаквайки земеделците да имат комбинирано или заплевеляване в тяхните площи, горещо бих препоръчал. Въз основа и на множеството хербициди, типично вегетационни, които имаме. През сезон 2019 стартираме с два промоционални пакета. Това е комбинацията на нашия продукт Victus. Това е типичен балурицид, който може да се контролира с новият ни хербицид Cabadex Extra. Това е пакетно предложение за 200 декара, което дава възможност както за отлично хербицидно действие, така и за гъвкавост прямо приложението на продуктите. Дали някой ще ги използва заедно или отделно, разбира се, зависи спрямо развитието на отделните плевели във всеки един блок. Второто пакетно предложение в царевицата, което предлагаме, това е комбинацията на нашия продукт Victus, заедно с хербицида Мустанг. Категорично мога да кажа, че това е пакетното предложение, което ще бъде на една страхотна цена спрямо всички останали продукти за контрол на
на единия или друг спектър от заплевеляване. В зърно-житният сегмент, предложението, с което стартираме тази година, е пакетното предложение Derby Super 1 и фунгицидът Allegro, стробилоринов продукт, с който има много свои качества и през годините се е доказал. Ще обърна специално внимание на едно, че на пакетната оферта, която предлагаме в житните култури, както хербицидът Derby, така и фунгицидът Allegro са в максималната регистрирана доза на продуктите. Целта ни да пуснем този пакет не е да правим компромис с продукт или с доза, а да гарантираме наистина най-доброто за защита на житните посеви. Ще обърна специално внимание и в културата рапица. Спрямо продукта, който стартираме да предлагаме, това е хербицидът Galera Super. На практика това е най-широкоспектърният известен хербицид, вегетационен за контрол на широколистни плевели в културата рапица, включително и конвенционална рапица. Така че продукта дава възможност както за есено приложение, така и за пролетно. Това, което предстои, със сигурност всеки, който гледа рапица, трябва да е добре запознат, да е ползвал и горещо му препоръчвам да опита хербицидът Galera Super. Препълнена зала и много голям интерес към презентациите на Иван Костадинов, Милен Борисов и останалите експерти от новата суперсила в сектора – Corteva AgriScience, това отличи семинарът в Русе. Полезна беше информацията за опита от предни сезони и новостите в селекцията при царевица и слънчоглед. По отношение на царевичните хибриди, предпочитанията са предимно към група по ФАО от 350 до към 450, като тези хибриди дават тук най-добрите резултати по отношение на добив в зависимост от климатичните обстоятелства всяка година. Предпочитанията по отношение на хибридите на продуктовата линия Optimum Aqua Max в 300 ФАО са предимно на P9241 и P9486. Наред с това, фирмата излиза с нов продукт, който е P9415. Миналата година имаше производители, които заложиха по малко декари на този хибрид. Той беше за първа година в нашото портфолио и резултатите са прекрасни. Имаме масови полета с от 400, 500, 700 декара, където средният добив от тия полета е над 1000 кг, 1200, 1300 кг от декара. Още един хибрид в FAO 300, който обаче вече не е от продуктовата линия Optimum Aqua Max. Това е P9363. Той е в по-ранно FAO, 340 е по FAO. Изключително добри качества като добивност, въпреки по-ранното си FAO, не отстъпва по добив на хибридите, които са от FAO 400. Другите предпочитания на земеделските производители при царевицата вече обхващат група FAO 400. Най-предпочитаните са P9903, P9911, P0023, а също и P0312. Тези хибриди са доказали своите качества и в по-сухи, по-стресови условия на отглеждане. По отношение на слънчогледа на Пионер, това са технологичните слънчогледи. Знаят, че Пионер е силен с експрес толерантните си хибриди слънчоглед P64LE25 и P63LE113. P63LE113 е хибрид, който отскоро е на пазара, но въпреки това той набира популярност. LE113 е в по-ранната група, по-рано зрелост, но в по-сухи условия той се представя с добив, който би конкурирал LE25. Също така Пионер предлага и високоолинови хибриди, като тук бих визирала P64HE118. Това е един хибрид, който проявява изключителна стабилност през годините по отношение на добивност и на маслено съдържание. Масленото съдържание и при стресови условия успя да се натрупа като обща масленост около 46%. И тук имаме гарантирани олейнови киселини минимум 90%, което го прави също предпочитан за производителите, които отглеждат високо олейнов слънчоглед.
Предвид засиленото търсене на високоолейнови хибриди тази година, освен нашето предложение в експрес технологията P64H E118, вие може да заложите и на три нови хибрида, високоолейнови, конвенционални. Това са P64HH132. Хибридът в предварителните изпитвания на фирма Пионер е дал най-високи добиви измежду всички останали. Освен него, можете да заложите и на P64HH98 и по-ранния вариант P64HH106. Дигиталните системи за свързване на партньорите в бизнеса играят вече ключова роля в световната търговия. Те опростяват процесите, водят до свиване на разходите и в крайна сметка оптимизират работния капитал. Така е по света, а защо не и у нас? Изоставаме ли по този показател в сектор като селското стопанство? Вече не. От тази година всички заинтересовани страни в търговията с зърно у нас имат ценен помощник. И това е Agrinizer, онлайн платформата, за която ви разказваме днес. Какво я прави достъпен и адекватен механизъм за отговорно партньорство? Научаваме сега от нейния създател. Казвам се Кристиан Иванов, основател на Agrinizer, и днес ще ви разкажа за един нов начин да търгувате зърно. Как възникна идеята да създадете такава платформа? Опита ми до момента е изцяло свързан с търговията на суровини. Това включва търговия на газ и електроенергия, откъдето идва и погледа ми върху електронната търговия. След което започнах да се занимавам с търговия на зърнени култури и тяхната преработка в нашата семейна фирма. И неведнъж ми се е налагало да търся даден вид суровина за направата на определен продукт. И не беше за вярване колко усилия ми отнемаше в телефонни разговори, срещи и търсене в интернет, докато евентуално успея. Тогава се замислих как е възможно да има толкова много иновации в земеделието, от отглеждането на реколтата до събирането ѝ, и в крайна сметка да няма такава, когато става дума за нейната реализация. И така се роди идеята за Agrinizer. Agrinizer е най-общо казано дигитална платформа за търговия с зърнени култури. Ние помагаме на фермери, купувачи и търговци да се свързват по-ефективно, като им даваме възможност да публикуват оферти, водят преговори, изключват сделки изцяло онлайн. Какъв вид култури могат да се търгуват в платформата? Насочили сме поглед върху зърненожитни, маслодайни, бобови и някои специфични култури, като в това число влизат конвенционално и биозърно. Какво трябва да направят земеделците и търговците, за да използват платформата? На първо място трябва да се регистрират. Ние верифицираме всеки регистриран потребител, тъй като искаме да дадем по-голяма сигурност на всички, които искат да търгуват. Веднага след като получим заявка за регистрация и тя бъде одобрена, те ще получат възможност да участват пълноценно в нашата платформа. Как става процеса на пускане на обява? Много лесно. Буквално всеки земеделец или търговец или купувач, независимо кой какъв е, може да публикува една оферта, като посочи продукта, който предлага да продаде или търси да купи, и своите условия за това. Това включва цена, количество, начин на доставка, начин на плащане. Буквално всички условия, които бихте договаряли по един стандартен начин. Какво различава вашата платформа от обикновено публикуване на обява в интернет? Публикуването на обяви в интернет свежда търговията до конвенционалния начин, т.е. да свърже един купувач и продавач по телефон и оттам насетне те да се договарят. В Agrinizer публикуването на обява е само началото. Ние даваме възможност на нашите потребители да водят преговори и да сключват сделки изцяло онлайн. Как става това? Чрез обмен на контраоферти. Всичко подлежи на преговори. Цена, количество, начин на доставка, начин на плащане. Абсолютно всичко. И за да бъдат преговорите максимално обективни, цялата комуникация между продавача и купувача е анонимна. Тоест, тяхната информация за контакт остава напълно защитена. И само в моментите, в които достигнат до успешна сделка, Agrinizer обменя тази информация помежду им, за да могат да реализират сделката си. Какъв вид сделки могат да се сключват? Няма ограничения на видовете сделки, т.е. това могат да бъдат сделки с незабавна доставка или бъдеща доставка от стара реколта, както и сделки на зелено.
Важно е в този пазар и двамата да бъдат активни, тъй като платформата работи двупосочно. Тоест, когато публикуваш една оферта, не означава, че просто трябва да стоиш и да чакаш някой да дойде да ти направи контраоферта. По същата логика ти можеш да разгледаш пазара и ако видиш, например, една оферта за покупка и ти си земеделец, спокойно можеш да отидеш и да предложиш твоята суровина на съответния купувач. Какво ще струва услугата на вашите клиенти? Бихме искали да дадем възможност на максимален брой фермери, продавачи и търговци да участват в платформата и сами да преценят ползите от нея. Не вярваме в идеята, че трябва да плащаш за услуга, която не познаваш и не се е доказала, че може да бъде полезна. Затова ще я оставим безплатна до края на 2019 година, така че който желая да се опита да търгува по-ефективно, нека и даде шанс. Какви са предимствата от използването на една такава платформа? Участвайки в Agrinizer, земеделските производители автоматично получават достъп до много повече купувачи на едно място и възможност да реализират по-добра сделка. Купувачите от своя страна могат бързо и лесно да намерят суровините, които търсят в даден географски регион. На практика даваме възможност на всички участници да търгуват 24 часа от всякъде и без ограничения. Agrinizer по никакъв начин не променя традиционната търговия, а по-скоро служи като един спомагателен механизъм, който дава повече ликвидност и нови възможности. Колкото повече участници има в един такъв пазар, толкова по-полезен би бил той за тях самите. Къде могат да се срещнат с вас земеделци и купувачи? Ще представим нашата услуга в Пловдив на Агра 2019, който ще се състои между 20 и 24 февруари. Така че заповядайте да поговорим на щанда ни в палата 6. С удоволствие ще разкажем малко повече за услугата. И разбира се, ако искате да научите нещо повече до тогава, може да видите информацията за контакти на нашия уебсайт. Екипът на фирма MediPlusR и тази година не изневери на традициите и подготви годишна техническа среща, с която успешно да положи началото на новата година. Акцент на срещата е представянето на ексклузивните продукти на компанията. Amalgerol Essence – продукт от бъдещето и листните торове на производителя TradeCorp, сред които е добре познатият Fluor, останалите 4 продукта – Trafos, TwinTech, Трейдбор и коктейл Опал стъпват за пръв път на родна земя, но благодарение на уникалния си състав и действие, вярваме, че бързо ще извоюват позиции и ще станат част от избора на много производители в страната. Amalgerol не е единствено торт. Това е широкоспектърен биостимулатор и подобрител на почвата, както видяхте от презентацията днес. Ценните качества на продукта се дължат до голяма степен на неговия състав, който позволява на производителя да ползва продукта при всякакви фази на растеж. Например, ако производителят има нужда да подобри почвената структура, Amalgerol помага, като стимулира микробите в почвата. Ако земеделецът има нужда от помощ след природни явления, биостимулаторът може да спомогне да се възстанови листната маса на растението. В нормални условия Amalgerol носи много ползи на производителите, като активира растежа на кореновата система, добавя по-голям брой вещества от почвата, които са много важни за растението. Каквато и да е ситуацията на полето, използването на Amalgerol е предимство. Каква е разликата между Amalgerol и Amalgerol Essence? Amalgerol Essence е много по-концентриран и има нови групи от активни съставки, които са свободни аминокиселини, 3% органичен азот и 3% калий. Какъв е ефектът от Amalgerol Essence при микоризата? Ще го обясня така. Ако има нещо, което искаш да стигнеш и то е високо, но си ограничен от дължината на ръката си, микоризата прави ръката ти по-дълга. Същото е и с кореновата система, която достига до хранителните вещества, най-вече фосфорът, който е много лимитиран. Микоризата прави кореновата система по-дълга и по-дълбока, като паежина е, и дава възможност на растението да достига до много повече хранителни елементи. За съжаление, микоризата е много чувствителна. Много често тя не се развива както трябва,
Затова Amalgirol Essence я стимулира. Всички живи растения, освен рапицата, имат нужда от микоризата за правилното си развитие. Кои са другите растения, при които микоризата има голямо значение? Принципно при трайните култури, като плодните дървета, защото те остават на същото място. Микоризата се развива повече. Докато при едногодишните култури, машините оттъпват почвата и увреждат микоризата. Но разбира се, с помощта на Amalgirol може да се подпомогне отново изграждането на микоризата. Директното използване е перфектният метод за приложение на Amalgirol, защото директно и концентрирано се доставя Amalgirol до растението и кореновата му система. Зависи от технологичната схема, прилагана в различни държави. Например, в Испания 90% от Amalgirol се внася в почвата и само 10% е листното приложение. Когато говорим за оранжерия, листното приложение е най-добрият метод, защото реално спестявате разходите. Какво е позиционирането ви на нови пазари? Ние разработихме продукт, с който имаме 80 години опит. Това е ефективен продукт, който сме направили, дори по-ефективен, с повече добавени съставки, за да бъде той възможно най-полезен за производителите. Стратегията ни има две направления. Първото е да се регистрираме на нови пазари. Второто е да добавим в близкото бъдеще към семейството на Amalgirol и водорастворими гранули, още по-концентрирани, като продукт, който да бъде комбиниран с технологията за сеитба на семената. Няма ограничения за приложението му. Продуктът е много ефективен и в комбинация с всички агрохимикали. Разбира се, ако с добро качество, могат да бъдат смесени с Amalgirol. Разкажете ни за избора ви на партньор. Работя с екипа на MediPlusR през последните 13 години и резултатите бяха невероятни. Пазарният дял в България е един от най-високите в Европа, така че няма план Б. Това беше едно решение, което дойде от само себе си и доведе до едно дълго партньорство, което се разширява и обогатява. Така че искаме да умножим успехът в България и на други територии. Затова добавихме териториите на Румъния и Молдова към нашето партньорство. Нашата компания е подчинена на Amalgirol. Това е нашата идентичност. Силно портфолио с нови продукти и доказано ефективни решения в царевица и зърнено-житни култури представи Belhim Crop Protection на 7-та национална среща, организирана от Асоциацията на земеделските производители в България. Още по-достоен дял в пазара на пестициди заявява компанията, която всяка година разширява спектъра на продуктите за растителна защита, в крак с актуалните тенденции на съвременното земеделие. Новият хербицид в царевица – Onyx. Кои плевели контролира? 3 нови фунгицида в житни. 3 пакетни предложения за сезона. Нека чуем подробностите. На този форум промотираме някои от нашите нови продукти в листата ни за 2019 година, като първият от тях е най-новото активно вещество за борба с широколистни плевели в царевица. Търговското име на продукта е Onyx. Това е, може би, единственият продукт за широколистни плевели в царевица, който има регистрация и възможност да се ползва дори и при сладка царевица, дори и в семепроизводни посеви, което го прави изключително селективен към културата. За 2019 година ще бъде в пакетно предложение, заедно с вече наложилите се други два наши продукта, ТЕМ за широколистни плевели и Samson Extra за житни плевели в царевицата, като тези два продукта, въпреки че за 2018 бяха за първи път в пакет, успяха да заемат около 25% от засетите площи в България с царевица, което за нас е изключително голям успех. Идеята ни да добавим трети продукт към вече наложилата се комбинация от Темза и Samson е с цел да може българските фермери да контролират устойчиви плевели, които все повече и повече се прехвърлят от Западна Европа към България и са устойчиви на вече познатите и ползвани хербициди в България. Най-известният от тях е амброзията. При комбиниране на нашите три хербицида
имаме пълен спектър на контрол на плевелите, включително, както казах, и устойчивите на другите хербициди. Също така, чрез бустер ефекта или усилващия ефект на Onyx, действието на хербицидите се съкращава до няколко дни, буквално за 2-3 дни, просто надземната част на плевелите е унищожена и те реално спират да са конкуренция на културата. По отношение на сегмента фунгициди в пшеница, за 2019 година имаме 3 предложения нови към производителите в България. Реално те са продължение на нашата концепция да предлагаме продукти с по едно активно вещество, които да се смесват според конкретните необходимости на полето и според конкретните условия. Първият продукт се казва Буз Ултра, той е на база тебуконазол. За момента е най-концентрираният тебуконазол в България, 75% под формата на водорастворими гранули. Той работи срещу септория и фузариум, има и действие срещу ръжди. Затова ние го препоръчваме да се комбинира с вторият наш нов продукт. Той се казва Globastar и второ търговско име е Азогард. Това е чист азоксиструбин, който в комбинация с Буз Ултра, освен че дава по-добрата ефективност срещу ръжди за реножитните култури, също така има и физиологичен зелен ефект върху растенията. Козавет, 80% чиста сяра. Сярата е контактен продукт, който работи в три насоки при житните култури. Отначало като фунгицид, срещу брашни стъмана, предпазно срещу септория и ръжди, като допълнително увеличава и интервала до последващо внасяне на фунгициди с около 5 до 10 дни. Второто направление, в което е ефективен козавет, като репелент срещу неприятели по зареножитните култури, а също така и изгаря и яйцата и ларвите на неприятелите, като по този начин до някъде елиминира нуждата от прилагане на инсектициди. Последният продукт от нашата листа, който ще имаме за 2019 година по отношение на фунгицидите в зърножитни, се казва Unicorn. Той е комбинация от тебуконазол и сяра в една гранула. Готова смес между други два наши продукта и не е необходимо да се прави допълнително резервуарна смес. Разбира се, най-добре е да се смеси с Globastar, нашата азоксиструбин, за пълен контрол на всички болести по пшеница, ечемик и другите зареножитни култури. За 2019 година имаме пакетни предложения, които са 3 пакета от хербицидите ни за царевица. Първият пакет е от двата вече добре наложили се хербицида Темза и Самсон. Вторият пакет е Onyx, новият ни хербицид срещу широколисни плюс Самсон. И третия пакет, който мога да кажа така, че е и най-универсален, тъй като може да се ползва от 2 до 8 лист на царевицата без никакви проблеми по отношение на селективността към културата. Това са Onyx, Темза и Самсон. При закупуване на пакетни такива предложения, отстъпката е между 10 и 15% спрямо единично продаваните продукти. Така че производителите имат възможност да спестят доста сериозни пари на декар с тези наши предложения. Асием ЕООД Монтана, лидерската компания в дистрибуцията на препарати за растителна защита, семена за посев и торове, откри сезон 2019 в Старосел, на среща с над 200 фермери от Централна и Южна България. Голям е интересът към портфолиото на уважаваната компания, защото от години земеделците имат опит с продуктите, които получават от Асием Монтана, както и с някои тяхни ексклузивни торове и биостимулатори. Заедно с компетентната експертна помощ и консултации на полето, Асием е надежден партньор, на който разчитаме и в добри години, и в проблемни ситуации. Единодушни са фермерите. Ето какво споделиха на срещата в Старосел някои от тях. Казвам се Людмил Работов,
от Пловдивския край, град Раковски. Как помня първия момент на работа с АСМ, как почнахме да работим. 2010 година започнах да работя сам и като всяко едно начало имах затруднения по отношение на финансирането на основния разход, който се прави в земеделието, това е торенето с минерални торове. Тогава на един семинар в Боровец, един мой приятел беше представител на една от мултинационалните компании, запознаме с господин Киро Иванов и започнахме да работим, като той ми осигури тура за подхранването на есенниците, като уговорката беше евентуално за разсрочено плащане на този тор. Така съм запомнил започването на моето партньорство с АСМ, за което безкрайно много съм благодарен на фирмата и на собственика. Той направи много добри дела, за което пак още веднъж казвам, че съм благодарен на него, на цялото семейство и да са живи и здрави, като и да продължат да работят в същия дух като фирма, която вече е представена национално. Георги Теогиев се казвам. Стопанството намира в село Златитрап, област Пловдивска. С АСМ работим от 10 години. Много са гъвкави. Добре работим, помагат ни в трудни моменти. Колегите, с които работим, нали, добре си партнираме и бързо случват нещата. От днескашния ден поръчваме за следващия веднага продуктите са доставени в базата. Просто откакто има базата в Стара Загора, доста по-динамично се движат нещата в Пловдивския регион. Аз имам работим от 5 години, може би, вече. Причината да сме толкова дълго време са най-вече доверието. Когато има проблем, веднага се отзовават, идват и решаваме проблема веднага. От новата база, откакто и в Стара Загора, още по-бързо се реагира при заявка. Дори събота и неделя да е имало проблеми, когато позвана, винаги се отзовават веднага и проблема е решен. За екипа работа с Ана, с друг не съм работил и когато и да извънна, по всяко време на денонощието се решават проблемите. Партньорството задължително ще продължава с тях. За тези 10 години, с които работим, изградили сме си доверия, помагаме си в всяко едно отношение, работят с всички най-известни фирми, световно известни, с които аз имам нужда да работя и смятам, че от тук нататък за бъдеще ще продължаваме да работим с тях. Добър партньор в бизнеса, доволен съм. Казвам се Павел Николов, работя в землището на село Голямо Крушо, община Боляро, област Ямбол. От 3 години партнираме с АСМ, добри партньори са. Ползвал съм тяхното Ависко 5-50-30 за слънчогледа, което има отлични резултати. Ефектът беше видим след една седмица, станаха по-зелени, по-тъмни листата на слънчогледа. Голямо портфолио имат, коректни са, бързо доставят продуктите. Имаме голяма подкрепа от нашия представител, който е за нашия регион, Николай Чинтов. Изключително бързо се отзвава на нашите обаждания, ако имат проблеми. Казвам се Илия Шиков. Обработваме 18 000 декара земя на границата между Хасковска и Старозагорска област. Партньорството ни с АСМ Монтана датира от преди 7 години. Партньорството ни се основава на няколко неща, които харесваме в АСМ, във фирма АСМ. Голямото портфолио, което имат, конкурентните цени, които предлагат, компетентни съвети, които получаваме от представителите на АСМ Монтана. Ами от ексклюзивните продукти на АСМ съм ползвал листен тор Амко Плейст.
от който съм доволен при слънчогледа. Партньорството ни с АСИЕМ за нас е жизнено важно. Ако мислим за нашето добро, би трябвало да... Няма как да заобиколим фирма АСИЕМ. Конкурентни цени, бързи доставки и най-вече дълго и голямо портфолио.